На шумно парти миналата седмица столичен фитнес отбеляза своят рожден ден. Музикални подаръци към рожденниците отправиха Джина Стоева и Ивена. Много усмивки, смях и изваяни тела съпътстваха веселото тържество, на което се проведе конкурс за Мис и Мистър Фитнес. А най-обсъжданите теми, разбира се, бяха тренировките и здравословното хранене. Така, аз съм Дидо Мачев и тази вече съм не случайно тук. World Class. Празнуват 9 години на българския пазар. Надявам се да сте си изкарали приятно горе, да ви е било комфортно, да сте релаксирали добре и сега още повече да се забавлявате. Добре, вижте си ги, запомнете ги. Вкусите и пипнете малко по-късно. Ау е, гледайте внимателно, покажи им това тяло. Ау е, в фитнес World Class, а? Ау е. Ау да. Леле майко, има си сериозен фейклуб. Мой яд се включи. Добър вечер на всички, честит рожден ден на World Class. Своите прекрасни песни. Джина Стоева и Вена са вече при мен. Момичета, разкажете ми, обичате ли да ходите на фитнес? Ами обичаме, обаче скоро не сме ходили. И с Ивето сега се готвим да почнем да ходим, защото сме качили по някои килце и трябва да ги смакваме. Кои са ви любимите процедури във фитнеса или как протича една тренировка? Ами една тренировка. Повече си клюкарсваме, отколкото да тренираме в последно време, но трябва да се стегнеме. Обещахме по-често да идваме в World Class. Те ни обещаха, нали, пълно обслужване. Много ни харесва и спа центъра. Джина, много обичаме спа център, има така огън. Тук горе има страхотна стая за релакс и ние обикновено си взимаме една бутилка шампанско. И, а, така. Да, идеално. И си сядаме, хем си релаксираме, хем си правим саунка и така. Така че, обидайте. Джакузи, обичате ли? Да, има една студена руска бана ли се казва, че ледената. Да, ама дай сега по тия по-глезените неща. Джакузи с балбука, ще ти дам балончета, перфектно. А плувате ли? Казахте, че обичате да посещавате басейна. Аз по принцип там, където няма дъно, не плувам. Тя плува на морето, много хубаво плуваше. Аз обичам водата много, така че всякакви от рода басейни, спа, процедури и джакузита са ми добре дошли. Но сега естествено събираме малко сили, защото предстоят празници, предстоят банкети, декември месец се задава, така че трябва да имаме малко повече сила. И може би сега, ако не успеем съвсем така да влезем в добра форма, т.е. да тренираме редовно, то след нова година със сигурност, през ден, през два, Иве... Добре, че е Джина! Добре, че е Джина! А споменахте Коледа и не толкова здравословното хранене. Трябва ли фитнесът да е съчетан с правилно хранене и какво препоръчвате вие на нашите зрители? Аз не мога да препоръчам нищо, защото в един момент се стопори килограмите. Започнала една 90-дневна диета, където много хора казват, че се е пробвали и има много добър ефект. Да се надяваме, аз искам много минимален ефект, леко да попреберем така. И без това няма
имаш нужда, но щом си решила, знаем, че жените са много суетни. Малко да каза самочувствие, да има къде да качваме по празниците, поне примерно 2 килца. Защото от тия баници, иначе хранителен режим. Пак казвам и съм казвала много пъти, че не съм привърженик на драстичните диети, но когато човек се ограничава, ограничи примерно хляба и тестените изделия, когато направи така, че да не вечеря по-късно от 7, зависи от режима на лягане, и когато не смесва много храни и спортува, тогава вече няма как да няма резултат. Ти готвиш толкова хубаво, готви ли ти? Ми изготви веднъж, много съм доволна. Знам, че готви, даже наскоро се консултирах за една рецепта с нея, ама тя не я знаеш. Тя ме пита за зелен боб. Зелен боб. Не, че не ям, ама не обичам и не знам как се прави. И тя звъни и ме пита, нали, как се прави. То от нея научих и аз нещо. Как се прави зелен боб? Заради диетата трябва да ям и зелен боб. Такива глупости. Да се обърна към нея, но наистина Джина готви уникално. Много хубаво прави мусака. Това беше една мусака хубавата. Да, и мусака с кайма, с както си се прави, с картофи и така. А онази другата беше с патлоджан, да. Ти я помниш? Да. Ох, огладнях, момичета, огладнях покрай вас. На финала на вечерта най-заслужилите окичиха знойните си тела с титлата Мис и Мистер Фитнес.